по-късно ще ми благодарите. Здравейте! Знаете ли, че Protein House имат ново меню? Сега ще ви кажа как аз се храня лично. Закусвам вкъщи, честно казано, почти всеки ден яйца и овесни ядки с протеин някакъв плод. Това си е класика, закуска от не знам колко години вече. За обяд предпочитам червено месо, в случая конско, с басмати, 300 грама готов. Аз лично съм на високопротеинова и високовъглехидратна диета. Затова това хранене го повтарям същото след тренировка, с салатка зелена или с семенца, чери, доматки и рукула. Препоръчвам Protein House, много е вкусна. За вечеря имаме малко по-малко въглехидрати, печения картоф и полезни мазнини, сьомгат. Тя е богата на мазнини и по-много полезна. Аз лично се храня на Protein House вече 7-ма година, може би. Препоръчвам го на абсолютно всеки от години, който ме познава, знае. Може да заповядате, винаги е свежа, качествена храна срещу зимния дворец. Заповядайте на място, за да се убедите и вие. И за десерт, много важно, дубайския чизкейк можете да опитате, няма да съжалявате, по-късно ще ми благодарите.